Здравейте, аз съм Орела БГ. За първи път ще снимаме видео как се минава Dungeon Prophecy. За първо видео няма го минем цялото, ще го минем до първия бос, да ви покажем горе-долу механиките какви са. Стартираме. Много е важно за дрехите да имат и такива, защото повечето играчи си нямат нищо. Това мобките, когато вбият по-малко. Да, това са реално двоите арки и Solar Resistant. A warlock and a dredgen ask a question. What is the nature of the dark? Our answer awaits you. Light and dark have met in the soul Сега ще system ви покажа, before. тук има Perhaps this time за you'll механиките. change the outcome. Тук е бяло, тук е черно. Бяло топче, за да се направи, трябва отвънка да се убие мопката. Ето станаха 3 белички. Пак излизаме отвънка ние да сме на бяло. Ето. Едното топче е готово и отиваме на бяло. Го слагаме. И след това изчезва. Остава само черното. А черното да се направи, трябва да сме вътре на тъмно. Ето тук има един. Ето ги трите. И той ще пусне 3. И с черното сме готови. И това е реално за първата врата. И това е първата врата. Отваряме и вървим напред. Обаче сега ще направя тук пак черно. Защото там стаята е по-бяла и по-трудно се правят черните. И от тук си взимам, за да може да хода там да си го поставя. Тук стаята е по-бяла и черното се прави по-трудно. Я отивам на черното, го поставям. И сега се правят отново 6 бели. И реално сега ще отворим втората врата. И отиваме към боса. Първия бос. Сега тук то трябва да се виждат. Имаме пак, само че този път на едно място 2 черни, 2 бели. И отново пак трябва да сме на светло, за да направим светли, и отново трябва да сме на тъмно, за да направим тъмни. Стартираме. Минавам тук на тъмното, да мога да направя тъмни. Това е бос, трябва да се пазим от него. Има и свърли боса. Колкото може по-нагоре да се задържим, да ни дадем живот.
Аз внимавах, че на топче. Деца ще строши. Ето направихме черно. Стигам към черното. И сега останаха две бели. Първите бели са готови. Иначе има една механика тук, може да се чупат и две едновременно бели, само че е много трудничко да се застане в средата и двете ги щупихме. И сега идваме за демидж на боса. Дано да го избием, да го направим на една фаза. И минахме го на една фаза на първия бос. Значи аз съм Орел БГ. Може да се абонирате за канала. До първия бос. Това бяха механиките. Второто видео, ако ви хареса, ще ви направим как се минава и другия бос. От мен и чао!